Здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще играем на една страшна игра в Roblox и тя се казва Piggy. И нека да започваме. Ще играем. Айде, я ще гласувам за това. С играч. Това ще е по-яко. Ми с боч хора. Трайтър. Четири години по-късно. Четири години по-късно ли пише? Какво пишеше? О! Кога в Пиги има кучи? Оранжев ключ. Съм отпаля. Аха! Той изглежда по-добре. Така. Кой го уби, бе? Кой има там? Нищо. Тук е червен ключ. С един не мога да намеря, път три. Оранжев. Или ключ ли това? Не, чук. За кой ми е този чук? Един бог знае. Кой ще правя? Той е сляпо, добре. Ня. Не мога ли просто да го прескоча? Ня. Бе. Хора, помощ! Той догито. Айде, аз си умрех. Не, сам. Не! Не! Що кликнах? Ще се скри. Нико, карай при мене, бе. Айде. Добре. Така, клякаме, ставаме. Отиваме тук, така. Включваме това манго. Казах, така. Не. Не! Мечтай си. Мечтай си. Мечтай си, ти казах. Това е дух. Мина през вратите.